Добър ден, уважаеми дами и господа! Днес ще ви представя един от най-атрактивните участници на Международния панел на занаятите и изкуствата през 2018 година. Защо казвам най-атрактивни? Защото всеки, който мине през панела на занаятите от 1 до 21 август, ще види до 7 роковина специално изграденото пространство за Явор Витанов, където той рисува на место. Тази година за първи път от галерия Къщата на майсторите всъщност излязаха някои от авторите, които години наред представят своите творби там и на различни места на панера и бяха изградени специални пространства. Явор се оказа един от много любопитните представители. Защо? Защото той наистина постоянно е там и наистина е много усмихнат. Обикновено човек, който го познава, знае, че той е много сериозен, авторитетен, но на панера усмивката му е постоянна. Всъщност все още панера може да го посетите и да го видите. Как се чувстваш тази година на съвсем така ново място, бих казала, за един художник? Как? Като за първи път много добре. Това е много хубаво, щом за първи път е добре. Да, дори бях изненадан така. Съм минавал в други години, виждал съм как късовет, но сега някак като участник го чувствам малко по-различно. И ти се чувстваш добре. Да, приятно. Това е... Толкова много хора, толкова поздравления, как да кажа, браво, браво, това вече ми... Нали, крилачи по никога. Рамото ми стана така, криво. Потъпваме по рамото ми, хората харесват. Харесват нещата ми. Купуват. Ето това е най-важното, да. Всъщност, да купуват. И всякакви българи, чужденци, и поляци, и руснаци, то други няма. Или какво да правим? Да. Какъвто е поток от туристи, да. Такива ще бъдат и купувачите. Но панира минават много руснаци и поляци, харесват нещата и аз сега това е... Разбира се, това е... Но заедно с това пък... Така малко поработих през тези дни. Така ли? Абсолютно. Сериозно, викаш? Да не се хвала, но по две картини на ден си правях така, като участие, като... А всъщност как започна всичко при теб? Тоест, откриш, че искаш да ли съвсем в началото? Как? Аз чудя как... Дори си задавам въпроса, ако не съм художник, кой знае какво ще да работя? Някой завод или нещо друго? Но добре, че съм така се изградил вече като художник. И... Това е много стандартен въпрос, обаче аз го задавам на всички, защото така всъщност показваме как автора е тръгнал и как може да успее всеки един, който усети творчеството в себе си. Като всяко дете, нали? То човек се учи първо да рисува, после да пише. И при мен са усили това. Рисуването, защото не ми вървеше много в училище. Писането, казвам, беше по-трудно. По-български много така ми вървеше, но по математика повече от три по милост не съм имал. И си рисувах така като за себе си. И копия на великите художници, Ренесанса, Лувера и така нататък. Копия, което така се въобразявах по тези години. Когато един ден среди видях едни картини, изложени, сеха ми ума и такава там всичко, попитах кой е автора, казах ми къде е, кой е, какъв е. И аз се вдигнах, отидех и го намерих. Той във Варна беше? Не, той във Вършец. Вършец. Аз нали съм на този край, така че се разбрахме и се допаднахме се. Аз пътна, бои и работя при него и така няколко години. Та, как се казва този твой пръв учител? Той е... Местен Горчо се казва, иначе Георги Пълнов. Пълница, така известен, много известен български художник, със всякакви златни други медали от Русия, от България. Много надарен човек, който е без академично образование. Както и аз. И от него така прихванах работата с шпатула
и колорита, което е много важно. Да, много специфично са твоите картини, имат разпознаваеми са определени. И от многото работа, която аз не съм представил, по някой път се случва така през зимния период, по 2-3 месеца, е по-дълго зимата и половин година. Не пипам, защото нямам условия. Не се чувстваш готов? Не, аз съм в стаята как да се затвори, да работя нещо, което на мен трябва. Въздуха да усетя, че духа гадни, че да видя какво е, що е. Не, да. И последно време, когато показвам мои неща в Интеркота в Черно море, господата там, директорите ми отделиха едно пространство. Много хубава галерия е там, галерия, да. Което ме обясни, че цяла зима работих. Аз това да стоя без работа ме е наказание. И по всяко време имам ли такова, не усещам как мина на времето. Накрая разбирам, че съм уморен, но през другото време не усещам кога работа. Много те е влечено, ето те. Ами, последно време, защото сега имам и нещо за отварна да покажа, нещо така като градски пейзаж, но ми трябва и настройка и време. А е важно, така да ги покажа. Не да ги направя, а да ги покажа. Защото сега вкъщи имам към 180 картини. И всяко ден си имам пътната към последно, и почивка. Обаче не можеш да почиваш, защото да тигне. Да, някой път това на някоя стара да поправя, от нея стане съвсем друга. Не, как да не бездейства. Някаква любопитна случка от панера ще ми разкажеш ли? От панера, т.е. са много случките, просто много хора, които се радват на картините ми. Е, няма да може да се вземат, просто идват и да погледат малко. Викат. А един руснак казва, аз съм 8 години във Варна, завършил съм в Русия. Академично рисуване, академия. Но вика, за първи път виждам тук в Варна художник, вика, защото има много, вика, но бойчески истории. А пък вика за първи път и са чули на някои мои такива тонове там, които съм хванал. Аз не знам как съм ги хванал, това е случайност, това е усет. Да. На момента го правиш. Не можеш да го обясниш, да го правиш. Да. Той гледа така, вика, това е, вика, не може да разбера как. Вика, ми аз не знам. Тук, вика, взимам, правя трети цвят и нещо така, полутон и се получава. И така много се зарадва. Той повече от половин час и други руснаци има. Особено те са много така любопитни към изкуството. Но как му... Българите, ако пита за цената... И не говори за самото, за да, самата ти. Не, те иска да е хубаво, пък е хубаво. А не една бяла бояла за 18 лева. Е, какво да правиш? Не всеки има средства. Да, това е да, да, да се вземе за 10 лева нещо. Няма. Сънка си направи. Еми, да, трудно е за хората, но... Трудно е, но... Но от друга страна, плюс е този, че поне могат наживо да видят нещата. Как се случва? Аз това харесвам, пък времето се получи много приятно около толкова. Само малко дайто, нали, 30 колко градуса, не знам, но... Успяваш, въпреки да, градусите. Да. Топличко, но приятно. И важното, че аз по някой път, като се работя, не виждам колко хора минават и така, що някой път застават зад мен, да гледат. Учителки идват, може ли да доведем децата там да погледат как работиш, защото курсове провеждат някакви курсове. Викам, път може ли? Разбирам, като гледа човек, това е кучето гледа. Не, аз там касателя. Но че... има нещо друго, че децата, когато гледат някой, просто може да пожелае да пипне, да опита, да започне да рисува също. Да се увлече от красивите неща. Да, това е най-важното. В началото какво ще се обясни? Какво да гледа? Откъде да тръгне?
А не както аз тръгнах и тръгнах от най-трудното, а то трябва от най-лесното, за да стигнеш до по-трудното. Постепенно. И какво значи трябва? Там няма ред, след като в крайна сметка се е получил този резултат, значи най-трудното е. Това че е бил пътя. Да. Както виждате, на панела на занятите изкуствата ние ви представяме и самоуки автори, и художници от висока класа, и майстори занаячи в различните занаяти. И най-хубавото на това голямо арт-изложение е, че доказва, че човек е създаден, за да създава.